Талантливата фотографка Калина Борисова показа интерактивната си изложба Парченца балет днес в лапидариума на Регионален исторически музей Стара Загора. Тя е част от фестивала за съвременни изкуства под мотото Общуване без граници, организиран от Сдружение Различният поглед. Изложбата партнира с балетна школа Терпси Хора с художествен ръководител Йоана Борисова. Идеята се е родила отдавна, когато е гледала прима балерината от трупата на Музикален театър София Стефан Македонски, Антоанета Алексиева. Идеята да направя такава изложба отдавна ми стои в главата. Само че не съм имала възможност и затова благодаря на Различния поглед и на форума, младежкия форум Общуване без граници, че ме поканиха. Изложбата е от снимки на балетни постановки, на нашата опера, на Софийска опера. Виждаме, например, прекрасната Антоанета Алексиева. Защо си я снимала нея? Аз вече бях снимала много балетни снимки, когато се докоснах до нея и на спектакъла Кръстопът на страстта, на който тя ме покани да снимам. Наред с интересните инициативи на фестивала Общуване без граници, Регионален исторически музей се подготвя и за нощта на музеите на 25 септември. Регионален исторически музей Стара Загора подготвя наистина богата програма за нощта на изкуствата, която тази година е под наслов за Европейски дни на културното наследство. България като част от Европейския съюз се включва в тази инициатива. Така ние си партнираме с Зелени Балкани, също и с Различния поглед, които тук предоставят интересни интерактивни изложби, които ще бъдат в Регионалния исторически музей, ще бъдат и на пробива на античната улица. По този начин ние включваме и сдруженията на гражданите в дейността на музея, което е една много полезна инициатива и е интересна за гражданите, тъй като музей е една професионална институция, те са гражданско сдружение и така обогатяваме нашата програма и повишаваме интереса към нощта на изкуствата, която ще бъде домакин Регионалния исторически музей в Стара Загора. Суинг танци, музикално-театрални перформанси, продукции с гостуващи артисти и формации внася фестивалния дух на емблематични места и улици в града на лепите, поетите и правите улици.